Преси, искаш ли да отидем на ресторант? Добре, не е никаква идея. Всъщност, може би на среща. И даже на двойна среща. Защото можем да поканим и Тиги и Спирит. Ти реши. Говори с Тиги. Как ще звънна на Тиги? Ало, Тиги, нека се видим на двойна среща. Аз и страшни зъбки и ти и Спирит в ресторанта. Ще дойдете? Страхотно. Чакаме ви там. Ще дойдат ли? Ще дойдат. Супер! Нека отидем да се приготвим. Добре. Спирит, време е да тръгваме за ресторанта. Какъв ресторант? Разбрахме се с принц и страшни зъбки. Добре. Хайде. Те явно не са дошли. Да изчакаме. Добре. Май време да тръгваме. Само да си взема портмоненцето. Добре. Дям. Здравейте. Здравейте. Как сте? Добре. А вие? Ние сме добре. Какво правихте през уикенда? Нищо. А вие? Ние бяхме на матч. Гледахме. Той беше. Какво ще поръчаме? Аз предлагам спагети за нас и спагети за тях и по една ягодова лимонадка. Съгласни сме. И аз съм съгласна. Супер! Сервитьорки! Ще поръчаме 2 чини с спагети и 4 ягодови лимонади, моля. Добре, след малко ще дойдат. Вие... Какво мислите да правите? Ние мислим. Не знам. Добре. Момичетата после, като се обядваме или не знам какво е вече, може да отидем до мала да... Заповядайте. Благодаря, да отидем до мала да си вземат по нещичко. Добре. Сметката. Добре, сега ще отсервирам и ще ви донеса сметката. Заповядайте. Благодаря. 48 лева и 45 стотинки. Заповядайте, пък шишче. Благодаря ви. Приятен ден. Приятен ден. Чао. Чао. Хайде, да отиваме. Вие носите ли пари? Да, носим. Колко хубави неща има. Принци, хайде. Аз си харесвам тази поличка. Добре. Хубав избор. И онзи гланц. Добре. Хайде, принци. Вземете ги. Пък аз си харесах тази поличка. Тази с дините. И ето този гланц. Добре. 45 лева ви е сметката. Аз ще платя. Заповядайте. Благодаря. Искате ли? Желаете ли плекче? Да. Добре. Ето. Първо паличките и после червилката. Кой ще го носи? Нека аз. Добре. Да тръгваме? Да тръгваме. Къде отиваме по принцип? По принцип ние мислим да си тръгваме вкъщи. Няма какво да правим. Приятен ден. Приятен ден. Чао.